Отново хора, аз съм Hypermagic, тук с фокус. Този фокус има илюзия. Илюзията е, че зрителя намира сам своята карта. И нека да видим как работи. Да кажем, зрителя избере тази. Петица пика. Подавняваме. И зрителя трябва да ми каже стоп. Но първо да се уверим, че няма никакви брейкове, нищо. Ще разстиля. Никакви цепения, нищо. Казваме стоп. Тук стоп, да кажем. И аз не искам да вземе тая карта, защото я виждам, искам да вземе тази. В случая, неговата пица пика. Нека да го направим отново. Тук стоп, да кажем, зрителя се избере тая карта. Ето, това е Вале Купа. Прибираме. И зрителя ме казва стоп. Така, няма брейкове, нищо. Стоп. Тук стоп. И сега аз не искам да взема тая карта, защото я виждам, а да взема тая, защото тя е неговата избрана. И трети последен път и пристъпваме към туториала. Така. Тук стоп. Не тази, а тази, защото тази е неговата карта. И така, нека да пристъпим към туториала. И ако някой се пита как направих този контрол, ето шестица купа, само така, шестица купа, прибираме и тя е най-отгоре. Така, може да използва всеки контрол, аз предпочитам Turnover Pass. Ето сега тя е най-отгоре. И без никакви брейкове, където и да каже стоп, зрителя, неговите карта е на точното място. Какво всъщност става, когато той каже стоп? Действието се извършва ето така. Придърпвате тази карта, най-горната. Ето в случай имам девятка купа. Казвам стоп и когато правя така, я придърпвам с тези 4 пръсти, всички без палеца и ето така. Не знам как да го направя без да преча тази ръка. Ето, придърпвам и ръката надолу. Ето така изглежда бързо. Поп с пътя. Тук някога не ми се получава, което във видеото става много често. И това е, просто придърпвате. Ето. И Жокер. Трябва да свикнете да си обръщате ръката. Ето така. При придърпването придърпвате и обръщате. Шестица Вале Каро.
И това е, надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да дадете палец нагоре. Ако искате да видите още такива фокуси, техники и така нататък, може да се абонирате за моя канал. Знаете, Break Delusion, Make It Magic. Но преди да съм се тръгнал, искам да се допитам до вас дали да добавям ефекти, такива глупости, интрота, аутрота, всякакви ефекти, или да оставя клиповете нормални. Как ви харесва повече, пишете в коментарите, защото за мен това е много важно. И да,